течение, бе. Аре се да качвам се ендурото. Направо да ми е кепне оттам. Пак ли на топ? А? Да. Мартина да ми остави нашия батон. Не има топчета. Те свърших. Ние познаваме вече банан да слагаме. Зареждам тази средната. И как я зареждам средната, прехвърлил съм си край на лево. И правим така, размяна. Обаче от размяната по въкната нещо пак се пресеках. После правим размяна, по още повече се въкната. И накрая нещо размотвах ги, сложих ги, оправих. Тък му си легнах и ме удари. Чудо, не ме сниме, не. Не ме сниме. Цуцко, ева ме снимаш, Цуцко, ева ме снимаш. Ева ме снимаш. Ева на кар бегето да мога нахамутим. Гледай как сеца хамал. Ма не е тя имате са там, какво е прави? Те отиде на... Ега те откачиш. Так. Ще си сгоним кепа моя. Това, че го разгоним, да не го скепим. Ега е некъв 2 кила. Си изкепим 2 килограма. Туце, там тайните работи не сниме. Тук е забранено. Той изключил е дистанционно. Малко алипа, бе. Мани се сега. Какъв е? Алипа, бе. Алипа, бе. И там мина на пъй, то плече се живи. Нема ти и ставам повече. Абе, на Марио му скъсах кепа, бе. Точно му тепа, бе. На Марио кепа, да. Какво става, мъжко? Малко е, бе. Там само една въйца има в играта. Стига. Капиче. Броли, Хвърля една по-малко. Къде хвърля? Пробвай едно съм хвърля по-малко. Tamam şu kafanı terken. Bakın. Tamam atın udar ne yapar? Канерия. Сома. Добре, Бати бебето. Ева кепне. Това моето ли бебе? Това моето ли? Браво!
Да. Кажи нещо за возителите. Цуцко, бе. Оп, топ, калвети. Мамо. Това е много лабави васкар. Сутринта ти кажа, му изкърти стойките, той сега така с гръб и въгля. И кавара. Аз никой не имаме. Как това подкара? Карам да... По-малко пусти бавя. Я снимаш да пуска аванс, даже е търпа така. Къде са големите риби, бе? Тук? Нещо ги не. То сома не е риба. Не можач. Ти разбира как го закачаш? А? Монтаж? Да. Няма през 5 нота, не се закачи на куката. Монтажа за куката се закачи. И зад имаше кука. Еми не, И се държеше на малко месте. майко, та ли каракуда дърпа? Нещо да си не рибата, да ставаш по-ситно. Вземаш. То няма, там няма да е бе. То не го кипна. Много му е тежко го управляват. Отстрани на кепа и ще влезна. Аре, цуци. Малото глека му се качило, това е подвижно лово, не е инлайн. А си бил? Сега се тука да